фино и ароматно матча руло, приготвено с лек пандишпанов блат с наситен зелен цвят и нежен крем. Ефектен десерт, който впечатлява от първото разрязване. В купа смесете брашното, матчата и бак пулвера. Отделете белтъците от жълтъците на 6 яйца. Разбийте белтъците с 100 грама от захарта. Разбийте жълтъците с останалата захар до светло-жълта и гладка смес. Към нея пресейте сухите съставки, добавете млякото и олиото и разбийте за кратко. Трябва да получите гладка, наситено зелена смес. Към нея добавете разбитите белтъци. Изсипете сместа в тава с хартия за печене и изпечете за 12 до 15 минути. Прехвърлете блата върху чиста хартия и навийте на руло. Оставете да се охлади напълно. За крема смесете съдържанието на пакетчето кремоле с млякото и разбийте за 3 минути. Отделно разбийте сметаната и я добавете към крема, като разбърквате до гладкост. Разганете блата, намажете с част от крема и отново навийте на руло. Увийте го в фолио и оставете в хладилник за поне 3 часа, а най-добре за една нощ. Поръсете с още матча и украсете с останалия крем.